Давидова песен на възкачванията. Господи, сърцето ми не се гордее, нито се надигат очите ми, нито се занимавам с неща големи и твърди високи за мен. Наистина, аз укротих и успокоих душата си, като отбито дете при майка си, така душата ми и при мен като отбито дете. Израилю, надявай се на Господа от сега и до века. Песен на възкачванията. Помни, Господи, заради Давид всичките му скърби, как се кле на Господа и се обрече на силния Яковов, като каза: в никакъв случай няма да вляза в шатъра на къщата си, нито ще се кача на заслановото си легло, няма да дам сън на очите си или дрямка на клепачите си, докато не намеря място за Господа, обиталище за силния Яковов. Ето, ние чухме, че той е бил в Ефрат, намерихме го в полетата на Яара, нека влезем в скиниите му, нека се поклоним при подножието му. Стани, Господи, и влез в покоя си, ти и ковчегът на твоята сила, свещениците ти да бъдат облечени с правда, и светиите ти нека викат радостно, заради слугата си Давид, не дей отблъсква лицето на помазаника си. Господ се кле с вярност на Давид и няма да престъпи думата си, като каза: от рожбата на тялото ти ще положа на престола ти. Ако синовете ти опазят моя завет и моите свидетелства, на които ще ги науча, то и техните синове ще седят завинаги на престола ти, защото Господ избра Сион, благоволи да обитава в него. Това, каза той, ми е покой до века. Тук ще обитавам, защото го пожелах. Ще благословя изобилно храната му, сиромасите му ще наситя с хляб, ще облека и свещениците му със спасение, и светиите му ще възклицават от радост. Там ще направя да изникне рок на Давид. Приготвих светилник за помазаника си, неприятелите му ще облека със срам, а на него ще блести короната. Давидова песен на възкачванията. Ето колко е добро и колко угодно да живеят братя в единодушие. Угодно е като онова скъпоценно миро на главата, което слизаше по брадата, Аароновата брада, което се стичаше по яката на одеждите му. Угодно е като ермонската руса, която слиза на сионските хълмове, защото Господ там е заръчал благословението, живота до века. Песен на възкачванията. Ето, благославяйте Господа всички слуги Господни, които престояват нощем в дома Господен. Издигайте ръцете си към светилището и благославяйте Господа. Нека от Сион те благослови Господ, който направи небето и земята. Алилуя! Хвалете името Господне! Хвалете го вие, слуги Господни, които престоявате в дома Господен, в дворовете на дома на нашия Бог. Хвалете Господа, защото Господ е благ. Пейте хваление на името му, защото това е угодно. Защото Господ избра Яков за себе си, Израел за свое собствено притежание. Защото аз познах, че Господ е велик и че нашият Господ е над всички богове. Господ прави всичко, което му е угодно, на небето и на земята, в морето и във всички бездни. Повдига пара от краищата на земята, прави светкавици за дъжда, изважда ветрове от съкровищниците си. Той е, който порази египетските първородни и на човек, и на животно. Изпрати знамения и чудеса сред теб, Египте, върху фараона и върху всичките му слуги. Той е, който порази големи народи и изби силни царе, аморейския цар Сион и васанския цар Ок и всички ханаански царства, и даде земята им в наследство, наследство на народа си Израел. Името ти, Господи, пребъдва до века, споменът ти, Господи, от род в род, защото Господ ще съди народа си и ще се разкае за скърбите на слугите си, идолите на народите са сребро и злато, творение на човешки ръце. Уста имат, но не говорят, очи имат, но не виждат, уши имат, но не чуват, нито има дихание в устата им. Подобни на тях ще станат онези, които ги правят, както и всеки, който уповава на тях. Доме Израелев, благославяйте Господа, доме Ааронов, благославяйте Господа, доме Левиев, благославяйте Господа, вие, които се боите от Господа,
Благославяйте Господа! Благословен да бъде от Сион Господ, който обитава в Йерусалим. Алилуя! Нечестивите бягат, без да ги гони някой, а праведните са смели като млад лъв. От бунтовете на страната началниците и са много, но чрез умни и вещи хора един неин управител продължава дълго време. Беден човек, който насилва немотните, е като пороен дъжд, който не оставя храна. Които отстъпват от закона, хвалят нечестивите, но които пазят закона, се противят на тях. Злите хора не разбират от правосъдие, но тези, които търсят Господа, разбират всичко. По-добър е сиромахът, който ходи в непорочността си, отколкото онзи, който се криви между два пътя, макар и да е богат. Който пази закона е разумен син, а който дружи с чревоугодниците, засрамва баща си. Който умножава имота си с лихварство и грабителство, го събира за този, който показва милост към сиромасите. Който отклонява ухото си от слушане на закона, на такъв самата му молитва е мерзост. Който заблуждава праведните в лош път, той сам ще падне в своята яма, а непорочните ще наследят добрини. Богатият човек мисли себе си за мъдър, но разумният сиромах го преценява. Когато тържествуват праведните, има голяма слава, а когато се издигнат нечестивите, човек се крие. Който крие престъпленията си, няма да успее, а който ги изповяда и оставя, ще намери милост. Блажен онзи човек, който се бои винаги, а който закоравява сърцето си, ще падне в бедствие. Като ревящ лъв и гладна мечка е нечестив управител над беден народ. О, княже, лишен от разум, но велик да насилстваш, знай, че който мрази грабителство, ще продължи дните си. Човек, който е натоварен с кръвта на друг човек, ще побърза да отиде в ямата, никой да не го спира. Който ходи непорочно, ще се избави, а който ходи по криви пътища, изведнъж ще падне. Който обработва земята си, ще се насити с хляб, а който следва суетни неща, ще го постигне сиромашия. Верният човек ще има много благословения, а който бърза да се обогати, няма да остане ненаказан. Не е добре да бъде човек лицеприятен, защото за един залък хляб такъв човек ще извърши престъпление. Който има лошо око, бърза да се обогати, а не знае, че ще го постигне немотия. Който изобличава човека, после ще намери по-голямо благоволение, отколкото онзи, който ласкае с езика си. Който краде от баща си или от майка си и казва «не е грях», той е другар на грабителя. Човек с надменна душа повдига крамоли, а който уповава на Господа, ще затластее. Който уповава на своето си сърце е безумен, а който ходи разумно, той ще се избави. Който дава на сиромасите, няма да изпадне в немотия, а който закрива очите си, за да не ги вижда, ще има много клетви. Когато се възвисят нечестивите, хората се крият, но когато те загиват, праведните се умножават.